Втора глава. Природно красивото. Красивото е идеята като непосредствено единство на понятието и на неговата реалност, обаче идеята, доколкото това нейно единство е непосредствено на лице в сетивно и реално привиждане. Но най-близкото на лично битие на идеята е природата и първата красота е природната красота. Природно красивото като такова. 1. Идеята като живот. В природния свят веднага трябва да направим разлика по отношение на начина, по който понятието получава съществуване в своята реалност, за да има битие като идея. Първо, понятието потъва непосредствено в обективността до толкова много, че самотото не излиза наяве като субективно идейно единство, а бездушно е преминало изцяло в сетивната материалност. Чисто механичните и физични, отделените едно от друго особени тела са от този вид. Например, един метал е в самия себе си наистина многообразие от механични и физични качества, но всяка частица има в себе си тези качества по същия начин. На такова тяло липсва целокупно разчленяване по начин, при който всяка от разликите получава сама за себе си едно особено материално съществуване, а също така му отбягва и отрицателното идейно единство на тези различия, което би се изявило като одушевяване. Разликата е само абстрактна множественост, а единството е безразличното единство на еднаквостта на едни и същи качества. Това е първият начин на съществуване на понятието. Неговите разлики не получават самостоятелно съществуване и идейното му единство не излиза наяве като идейно, затова и такива единични тела са в самите себе си неудовлетворителни абстрактни съществувания. Второ, по висши природи, напротив, оставят на свобода разликите на понятието, така че сега всяка от тях е на лице сама за себе си, вън от другата. Едва тук проличава истинската природа на обективността. А именно, обективността е тъкмо това самостоятелно излизане на разликите на понятието вън една от друга. И така, на тази степен понятието се утвърждава по такъв начин, че доколкото целокупността на неговите определености е онази, която прави себе си реална, особените тела, макар че те, всяко едно само за себе си, имат самостоятелност на наличното битие, все пак се сливат заедно в една и съща система. От такъв вид е, например, Слънчевата система. Слънцето, кометите, луните и планетите изглеждат, от една страна, различаващи се едно от друго самостоятелни небесни тела, но, от друга страна, те са това, което са, само чрез определеното си място в една целокупна система от тела. Техният специфичен вид движение, както и физическите им свойства, могат да се изведат само от отношението им в тази система. Тази взаимовръзка съставлява тяхното вътрешно единство, което отнася едно към друго особените съществувания и ги държи заедно. Обаче понятието не остава при това биващо само в себе си единство на самостоятелно съществуващите особени тела. Защото както неговите разлики, така и неговото отнасящо се към себе си единство трябва да стане реално. Но единството се различава от битието на обективните особени тела вън едно от друго и затова, в противоположност на битието на телата вън едно от друго, самотото получава на тази степен реално, телесно самостоятелно съществуване. Например, в Слънчевата система Слънцето съществува като това единство на системата, в противоположност на нейните реални разлики. Но такова съществуване на идейното единство само е все още неудовлетворително, тъй като то, от една страна, става реално само като съотношение и отношение на самостоятелните особени тела, а от друга страна, като едно тяло на системата, което е представител на единството като такова, противостои на реалните разлики. Ако искаме да разглеждаме Слънцето като душа на цялата система, самото то още има самостоятелно устойчиво съществуване вън от членовете, които са експликация на тази душа. Самото то е само един момент на понятието, този на единството, за разлика от реалното обособяване, чрез което единството остава към в себе си и затова абстрактно. Както наистина също и според своето физическо качество Слънцето е несъмнено безусловно тъждественото, светещото, светлинното тяло като такова, но е и към това абстрактно тъждество. Защото светлината е просто, нямащо разлики при виждане вътре в себе си. Така ние намираме наистина, че в Слънчевата система е станало реално самото понятие и е експлицирана целокупността на неговите разлики, тъй като всяко тяло оставя да се прояви един особен момент, но и тук понятието още остава потънало в своята реалност, то не излиза наяве като нейна идеалност и вътрешно битие за себе си. Доминиращата форма на неговото налично битие си остава самостоятелното битие на неговите моменти вън един от друг. Но за истинското съществуване на понятието е необходимо реално различните, а именно, реалността на самостоятелните разлики и на също така самостоятелно обективираното единство като такова, сами да бъдат поети обратно в единството, необходимо е, следователно, едно такова цяло на природните разлики, от една страна, да експлицира понятието като реално битие на неговите определености вън една от друга, обаче, от друга страна, да постави във всяко особено нещо като снета неговата затворена в себе си самостоятелност и сега да остави идеалността, в която разликите са се върнали до субективното единство, да излезе наяве в тях като тяхно общо одушевяване.
Тогава те вече не са просто само свързани и отнасящи се една към друга части, а са членове, т.е. те вече не са особено съществуващи сами за себе си, а имат съществуване в истинския смисъл на думата само в своето идейно единство. Едва в такова органично разчленяване обитава в членовете идейното единство на понятието, което е техен носител и иманентна душа. Понятието вече не остава потънало в реалността, а получава в нея съществуване като самата вътрешна тъждественост и всеобщност, която съставлява неговата същност. Единствено този трети начин на природното явление е налично битие на идеята, а идеята като природна е живот. Мъртвата неорганична природа не съответства на идеята и само живо органичната е действителност на последната. Защото, първо, в жизнеността е налице реалността на разликите на понятието като реални, но, второ, в нея е налице тяхното отрицание като само реално различни, тъй като идейната субективност на понятието подчинява на себе си тази реалност. Трето, в нея е налице душевното като утвърдително явление на понятието в неговата телесност, като безкрайна форма, която има власт да се запази като форма на своето съдържание. Алфа. Ако запитаме нашето обикновено съзнание относно жизнеността, ще видим, че имаме в последната, от една страна, представата за тяло, а от друга, тази за душа. На двете ние даваме различаващи се, своеобразни качества. Това различаване на душа и тяло има голямо значение и за философското разглеждане и тук също трябва да го приемем. Но също така важният интерес на познанието засяга единството на душа и тяло, което от отдавнашни времена е изпречвало най-големи трудности пред мисловното прозрение. Поради това единство, тъкмо животът е първоприродно явление на идеята. Затова трябва да схващаме тъждеството на душа и тяло не като чиста взаимовръзка, а по по-дълбок начин. А именно, трябва да смятаме тялото и неговото разчленение за съществуване на систематичното разчленение на самото понятие, което дава в членовете на живия организъм външно природно налично битие на своите определености, какъвто е случаят, на по-ниска степен, вече при Слънчевата система. А вътре в това реално съществуване понятието се издига също така и до идейното единство на всичките тези определености и това идейно единство е душата. Тя е субстанциалното единство и всепронизващата всеобщност, която е също така просто отношение към себе си и субективно битие за себе си. Единството на душа и тяло трябва да се взема в този повиш смисъл. А именно, двете те не са различаващи се помежду си неща, които се сливат заедно, а са една и съща целокупност на едни и същи определения, и както идеята изобщо може да се схваща само като понятието, което в своята реалност има битие за себе си като понятие, за което са необходими разликата, както и единството на двете, на понятието и неговата реалност, така и животът трябва да се познае само като единство на душата и на нейното тяло. Например, колкото субективното, толкова и субстанциално единство на душата вътре в самото тяло се оказва усещане. Усещането на живия организъм не принадлежи самостоятелно само към една особена част, а е това просто идейно единство на самия целокупен организъм. То прониква със себе си всички членове, е навсякъде, на стотици и стотици места, и все пак в същия този организъм не се намират много, хиляди усещащи, а само един усещащ, един субект. Тъй като жизнеността на органичната природа съдържа такава разлика между реалното съществуване на членовете и просто биващата за себе си в тях душа и все пак съдържа тази разлика също толкова и като опосредствено единство, тя е повисшето спрямо на органичната природа. Защото едва живото е идея и едва идеята е истинното. Наистина и в органичното тази истина може да бъде нарушена, доколкото тялото не осъществява напълно своята идеалност и одушевяване, както например при болестта. Тогава понятието не господства като единствена сила, а и други сили делят господството. Но и тогава такова съществуване е лоша и усъкътена жизненост, която още живее само защото несъответствието на понятие и реалност не е абсолютно преобладаващо, а е само относително. Защото, ако вече не би имало взаимосъгласуване на двете, ако на тялото изцяло би липсвало същинското разчленяване, както и истинската идеалност на последното, животът веднага би се превърнал в смърт, която оставя да се разпадне самостоятелно едно от друго онова, което одушевяването придържа заедно в неразделено единство. Вита. И така, ако казахме, че душата е целокупността на понятието като субективното в себе си дейно единство, докато разчлененото тяло, напротив, е същата тази целокупност, но все пак като разгръщане и сетивно битие вън една от друга на всички особени страни, и че двете те, душата и тялото, са поставени в жизнеността като в единство, в това, разбира се крие противоречие. Защото идейното единство не само, че не е сетивното битие вън едно от друго, в което всяка особеност има самостоятелно устойчиво съществуване и завършено своеобразие, но и, напротив, то е диаметрално противоположното на такава външна реалност. Но тъкмо това, че противоположното трябва да бъде тъждественото, е самото противоречие. Но който иска да не съществува нищо, което носи в себе си противоречие като тъждество на противоположните, той изисква същевременно да не съществува нищо живо.
Защото силата на живота, а още повече могъществото на духа се състои тъкмо в това, да поставя в себе си противоречието, да го изнася на плещите си и го преодолява. Това поставяне и разрешаване на противоречието между идейно единство и реално битие на членовете вън един от друг съставлява постоянния процес на живота, а животът съществува само като процес. Жизненият процес обхваща следните две дейности. От една страна, той винаги довежда реалните разлики на всички членове и определености на организма до сетивно съществуване, но, от друга страна, ако се вкостенят в самостоятелно обособяване и искат да се завършат до степента на постоянни разлики един спрямо друг, утвърждава в тях тяхната обща идеалност, която е тяхно оживотворяване. Това е идеализмът на жизнеността. Защото не само философията е идеалистическа, напротив, вече природата като живот прави фактически същото онова, което идеалистическата философия осъществява в своята духовна област. Но едва двете дейности в едно, постоянното реализиране на определеностите на организма, както и поставянето на реално наличните определености и довеждането им до тяхното субективно единство, е завършеният процес на живота, чието по-близки форми тук не можем да разгледаме. Чрез това единство на двойната дейност всички членове на организма са постоянно запазени и постоянно са поети обратно в идеалността на тяхното оживотворяване. Защото и наистина членовете веднага проявяват тази идеалност в това, че тяхното оживотворено единство не е безразлично за тях, а е субстанцията, единствено в която и чрез която те могат да запазят своята особена индивидуалност. Тъкмо това съставлява съществената разлика между частта на едно цяло и члена на един организъм. Например, особените части на една къща, отделните камъни, прозорци и така нататък, си остават все същото, все едно дали образуват заедно една къща или не, за тях общността с други е безразлична и за тях понятието си остава чисто външна форма, която не живее в реалните части, за да ги издига до идеалността на едно субективно единство. Напротив, членовете на един организъм наистина също имат външна реалност, обаче понятието е вътрешно присъщата собствена същност на тези членове до толкова много, че то не е отпечатано върху тях като само външно обединяваща форма, а съставлява единственото им устойчиво съществуване. Затова членовете нямат такава реалност, както камъните на една сграда, или планетите, луните, кометите в планетната система, а едно съществуване в организма, което, въпреки цялата си реалност, е идейно поставено. Ако, например, ръката бъде отсечена, тя загубва своето самостоятелно устойчиво съществуване, тя не остава такава, каквато е била в организма, нейната жизненост, движение, форма, цвят и така нататък се променят, нещо повече, тя започва да гние и цялото й съществуване се разпада. Тя има устойчиво съществуване само като член на организма, има реалност само като постоянно поемана обратно в идейното единство. В това се състои по-висшият начин на реалност вътре в живия организъм, реалното, положителното винаги се поставя като отрицателно и идейно, докато тази идеалност е същевременно тъкмо запазването и елемента на устойчивото съществуване за реалните разлики. Гама. Затова реалността, която идеята получава като природна жизненост, е проявяващата се реалност. А именно, нищо друго не се нарича явление освен това, че една реалност съществува, обаче няма своето битие непосредствено в самата себе си, а в своето налично битие е същевременно отрицателно поставена. Но отричането на членовете, които имат непосредствено външно налично битие, има не само отрицателно отношение като дейност на идеализирането, а в това отрицание е същевременно утвърдително битие за себе си. Досега разглеждахме особеното реално в неговата завършена особеност като утвърдително. Но в живото тази самостоятелност е отречена и единствено идейното единство в пределите на телесния организъм запазва силата на утвърдително отношение към самото себе си. Душата трябва да се схваща като тази идеалност, която е също така утвърдителна в своето отричане. Ето защо, ако душата е онази, която се проявява в тялото, това проявяване е същевременно утвърдително. Наистина тя се изявява като сила, насочена против самостоятелното обособяване на членовете, но все пак тя е също тяхна оформителка, тъй като съдържа като нещо вътрешно и идейно онова, което се изразява външно във формите и членовете. По такъв начин онова, което се проявява във външното, е самото това положително вътрешно, външното, което остава само външно, не би било нищо освен абстракция и едностранчивост. Но в живия организъм имаме нещо външно, в което се проявява вътрешното, тъй като външното се оказва в самото себе си това вътрешно, а вътрешно, което е неговото понятие. На това понятие отново принадлежи реалността, в която се проявява като понятие. Но тъй като в обективността понятието като понятие е отнасящата се към себе си субективност, която в своята реалност има битие за себе си, животът съществува само като живо същество, като единичен субект. Едва животът е намерил тази отрицателна точка на единството, тя е отрицателна, тъй като субективното битие за себе си може да се появи на бял свят едва чрез идейното поставяне на реалните разлики като само реални, с което обаче следователно е свързано същевременно и субективното, утвърдителното единство на битието за себе си.
Много е важно да се изтъкне тази страна на субективността. Животът е действителен едва само като единична жива субективност. Ако запитаме по-нататък в какво може да бъде позната идеята на живота вътре в действителните живи индивиди, отговорът е следният. Първо, жизнеността трябва да бъде реална като целокупност на един телесен организъм, който обаче, второ, не се проявява като нещо неизменно, а като продължаващ в себе си процес на идеализиране, в който се изявява тъкмо живата душа. Трето, тази целокупност не е определена и променлива по силата на нещо, което идва отвън, напротив, тя е формираща се и извършваща процеси, като изхожда от себе си, и в това формиране и извършване на процеси тя е винаги отнасяща се към себе си като субективно единство и като самоцел. Тази свободна в себе си самостоятелност на субективната жизненост се проявява предимно в самодвижението. Неживите тела на неорганичната природа имат своята твърдо установена пространственост, те са единни с мястото си и свързани с него, или се привеждат в движение отвън. Защото тяхното движение не изхожда от самите тях и за това, ако се появи в тях, то се проявява като чуждо за тях въздействие, по отношение на което те имат реагиращия стремеж да го снемат. И макар че движението на планетите и така нататък не се проявява като външен тласък и като чуждо на телата, все пак то е свързано с един строго определен закон и с неговата абстрактна необходимост. А живото животно в своето свободно самодвижение отрича, като изхожда от самото себе си, свързаността с определеното място и е непрестанното освобождаване от сетивното единство с такава определеност. По същия начин в своето движение то е, макар и само относителното, снемане на абстракцията в определените видове движение, в техния път, скорост и така нататък. Но, поточно казано, изхождайки от самото себе си, животното още има в своя организъм сетивна пространственост и жизнеността е самодвижение в самата тази реалност, като кръвообращение, движение на членовете и така нататък. Но движението не е единствената външна проява на жизнеността. Свободното звучене на животинския глас, което липсва на неорганичните тела, тъй като те шумят и звучат само когато изпитват чужд тласък, е вече повисш израз на одушевената субективност. Но идеализиращата дейност се проявява най-преобладаващо в това, че живият индивид наистина, от една страна, се затваря в себе си, в противоположност на останалата реалност, обаче, от друга страна, също така прави външния свят за себе си, отчасти теоретично, чрез гледането и така нататък, а отчасти практически, доколкото живият индивид подчинява на себе си външните неща, използва ги, асимилира ги за себе си в процеса на храненето и по такъв начин в своето друго възпроизвежда винаги самия себе си. Като индивид и то в по-укрепнали организми, в определено отделени интервали на изпитване на нужда, на изяждане и на удовлетворение и ситост. Това са все дейности, в които понятието жизненост се проявява в одушевените индивиди. Но тази идеалност не е, да речем, само наша рефлексия, а е обективно налице в самия жив субект, чието налично битие, поради това, трябва да наречем обективен идеализъм. Душата като това идейно кара себе си да се прояви, тъй като винаги принизява до степента на привиждане чисто външната реалност на тялото и с това сама се проявява обективно в телесността. 2. Природната жизненост като красива. И така, като сетивна обективна идея жизнеността в природата е красива, доколкото истинното, идеята в нейната най-близка природна форма като живот е непосредствено налице в единична адекватна действителност. Обаче поради тази само сетивна непосредственост живото природно красиво нито е красиво за самото себе си, нито е произведено из самото себе си като красиво и заради красивото явление. Природната красота е красива само за нещо друго, т.е. за нас, за съзнанието, което свъща красотата. За това се пита по какъв начин и чрез какво жизнеността в нейното непосредствено налично битие ни изглежда красива. Ако разгледаме живото преди всичко в неговото практическо самосъздаване и самозапазване, първото, което се натрапва на погледа ни, е произволното движение. Последното, разгледано изобщо като движение, не е нищо друго освен съвсем абстрактната свобода на изменението на мястото във времето, в която животното се оказва съвсем произволно, а движението му – случайно. Музиката, танцът, напротив, наистина също имат движение в себе си, обаче то не само, че не е случайно и произволно, но е и закономерно, определено, конкретно и изпълнено с мярка в самото себе си, макар че още изцяло се абстрахираме от значението, чието красив израз е то. Ако по-нататък погледнем на животинското движение като на реализиране на една вътрешна цел, то и последната като подбудено влечение сама е изцяло случайна и е съвсем ограничена цел. Но ако се придвижим още по-напред и оценим движението като целесъобразна дейност и взаимодействие на всички части, такъв начин на разглеждане произлиза само от дейността на нашия разсъдък. Същото се получава, когато рефлектираме върху това, как животното удовлетворява своите нужди, как се храни, как хваща, изяжда, смила храната и изобщо извършва всичко, което е необходимо за самозапазването му.
Защото и тук имаме или само външната гледка на отделни желания и техните произволни и случайни удовлетворявания, при което редом с тях неведнъж идва до нагледа още и вътрешната дейност на организма, или всичките тези дейности и техните начини на проявяване стават предмет на разсъдъка, който се стреми да разбере целесъобразното в тях, взаимосъгласуваността на животинските вътрешни цели и на органите, които ги реализират. Нито сетивното непосредствено възприемане на отделните случайни желания, произволни движения и удовлетворявания, нито разсъдъчното разглеждане на целесъобразността на организма правят за нас животинската жизненост нещо природно красиво. Напротив, красотата се отнася до привиждането на отделната форма в нейния покой, както и в нейното движение, независимо от целесъобразността и за удовлетворяването на нуждите, както и от имащата съвсем единичен характер случайност на собственото движение. Но красотата може да бъде само във формата, гештолт, защото единствено последната е външното явление, в което обективният идеализъм на жизнеността става за нас като непосредствено възприемащи и сетивно разглеждащи. Мисленето схваща този идеализъм в неговото понятие и прави за себе си последното според неговата всеобщност, а разглеждането на красотата, според неговата привиждаща се реалност. А тази реалност е външната форма на разчленения организъм, който е за нас както нещо налично биващо, така и нещо привиждащо се, тъй като в одушевената целокупност на формата чисто реалното многообразие на особените членове трябва да бъде поставено като привидност. Би. А след разясненото вече понятие за жизненост, като по-близък вид на това привиждане се получават следните точки: формата, гештолт, е пространствено разпростиране, ограничаване, фигурация. Тя се различава във форми, оцветяване, движение и така нататък и е многообразие от такива разлики. Но ако организмът трябва да се изяви като душевен, необходимо е да се покаже, че той няма своето истинско съществуване в това многообразие. Това става така, че различните части и начини на проявяване, които имат за нас битие като сетивни, същевременно се сливат в едно цяло и чрез това се проявяват като индивид, който е един и има тези особености, макар и като различени, все пак като взаимосъгласуващи се. Алфа. Но, първо, това единство трябва да се потвърди като непреднамерено тъждество и за това да наложи своята валидност не като абстрактна целесъобразност. Частите нито трябва да идват до нагледа само като средство за една определена цел и като намиращи се в служба на нея, нито трябва да се отказват от своето различаване една спрямо друго по строеж и форма. Вита. Напротив, второ, членовете получават за нагледа привидността на случайност, т.е. в единия не е поставена определеността и на другия. Никой не получава тази или онази форма, защото я има другият, какъвто е случаят, например, при правилността като такава. В правилността някоя абстрактна определеност определя формата, големината и така нататък на всички части. Например, всички прозорци на една сграда или най-малкото онези, които стоят в една редица, са еднакво големи, по същия начин всички войници от един или друг полк от редовните войски са еднакво облечени. Тук особените части на облеклото, тяхната форма, цвят и така нататък не се проявяват като случайни една спрямо друга, а едната има своята определена форма заради другата. Тук не получава правото си нито разликата на формите, нито тяхната своеобразна самостоятелност. При органично живия индивид това е съвсем друго. Там всяка част се различава, носът от челото, устата от бузите, гърдите от врата, ръцете от краката и така нататък, но тъй като за нагледа всеки член няма облика на другия, а има своята собствена форма, която не е абсолютно определена от друг член, членовете се проявяват като самостоятелни в себе си и за това, като свободни и случайни един спрямо друго. Защото материалната взаимосвързаност не засяга тяхната форма като такава. Гама. Но, трето, за нагледа трябва все пак да стане видима една вътрешна взаимовръзка в тази самостоятелност, макар че единството не бива да бъде абстрактно и външно, както при правилността, а вместо да заличава своеобразните особености, трябва по-скоро да ги извиква на живот и запазва. Това тъждество не е сетивно и непосредствено присъстващо за нагледа, както различеността на членовете, и за това остава тайна, вътрешна необходимост и взаимосъгласуваност. Но като само вътрешна, а не и външно видима необходимост и взаимосъгласуваност, то би трябвало да се схваща само чрез мисленето и изцяло би се изплъзвало от нагледа. Тогава обаче то би липсвало нагледката на красивото и възприемането в нагледа не би виждало пред себе си в живото същество идеята като реално проявяваща се. Затова единството трябва да излезе навън и във външното, ако то като идейно одушевяващото не трябва да бъде чисто сетивно и пространствено. То се проявява в индивида като общата идеалност на неговите членове, която съставлява придържащата и носещата основа, субектума на живия субект. В органичното живо същество това единство излиза наяве като усещане. В усещането и неговия израз душата се проявява като душа. Защото за нея чистото устойчиво съществуване на членовете един до друг няма истина и за нейната субективна идеалност множествеността на пространствените форми не е налице.
Наистина тя предпоставя многообразието, своеобразния строеж и органичното разчленяване на частите, но щом в тях излезе наяве усещащата душа и нейният израз, всеприсъстващото вътрешно единство се проявява тъкмо като снемане на чистите реални самостоятелности, които сега изобразяват вече не само самите себе си, но и своята усещаща одушевеност. Но отначало изразът на душевното усещане не дава нито гледката на една необходима съпринадлежност на особените членове в тяхната подчиненост един на друг, нито нагледа за необходимото тъждество на реалното разчленяване и на субективното единство на усещането като такова. Алфа. Но ако обликът като облик трябва все пак да накара да се прояви тази вътрешна взаимосъгласуваност и нейната необходимост, за нас взаимовръзката може да има битие като привикналост с разположението на такива членове един до друг, което създава известен тип и повторните изображения на този тип. Обаче самата привикналост е пак само чисто субективна необходимост. Според този мащаб можем, например, да намерим за грозни някои животни за това, че имат организъм, който се отклонява от нагледите, с които сме свикнали, или им противоречи. Затова наричаме някои животински организми чудновати, доколкото начинът на взаиморазположение на техните органи спада вън от иначе вече често вижданите и затова привични за нас начини, например риби, чието несъразмерно голямо тяло свършва с къса опашка и чието очи стоят едно до друго на една страна. При растенията още предварително сме свикнали на многообразни отклонения, макар че, например, кактусите с техните бодли и с предимно праволинейния строеж на ръбестите им стъбла могат да ни се сторят очудващи. Който има многостранна образованост и осведоменост по естествена история, в това отношение както ще познава най-точно отделните части, така и ще носи в паметта си най-голямо множество от типове на тяхната взаимопринадлежност, така че пред очите му ще се явят малко неща, с които не е свикнал. Вита. След това, второ, едно по-дълбоко проникване в тази взаимосъгласуваност може да ни направи способни на прозрението и умението, което позволява, като изхождаме от един единичен член, веднага да посочим цялата форма, към която той трябва да принадлежи. Както беше прочут в това отношение, например, Кювие, който, след като види една отделна кост, била тя фосилна или не, умееше да установи към кой животински род следва да се причисли индивидът, на който е принадлежала. Тук е Хуензиуел-Йоенiem 1.8 въжи и в истинския смисъл на думата, от ногтите, от бедрената кост се заключава за строежа на зъбите, от последните, обратно, за облика на тазовата кост, за формата на гръбначния стълб. Обаче при такова разглеждане познаването на типа не остава само въпрос на навик, напротив, като ръководно начало се появяват вече рефлексии и единични мисловни определения. Например, Кювие при своите установявания има пред себе си една съдържателна определеност и доминиращо свойство, което трябва да се утвърди като единството във всички особени, различни помежду си части, и за това трябва да бъде отново познато в тях. Такава определеност е, например, качеството месоедност, което тогава съставлява закона за организацията на всички части. Така, например, едно месоедно животно се нуждае от подруги зъби, скули и така нататък, когато излиза на лов и трябва да хване плячката, то не може да се задоволи с копита, а се нуждае от ногти. Следователно тук една определеност е ръководното начало за необходимия облик и съпринадлежност на всички членове. До такива общи определености стига несъмнено и обикновената представа, както при силата на лъва, на орела и така нататък. Следователно ние, разбира се, ще можем да наречем такъв начин на разглеждане като разглеждане красив и духовит, тъй като ни кара да познаем едно единство на образуванието и на неговите форми, което единство не се повтаря еднообразно, а същевременно оставя на членовете тяхната пълна различеност. Обаче преобладаващото в това разглеждане е не наглед, а една обща ръководна мисъл. Затова от тази страна няма да кажем, че се отнасяме към предмета като красив, а ще наречем красиво разглеждането като субективно разглеждане. А поточно разгледани, тези рефлексии изхождат от една единична ограничена страна като ръководен принцип, а именно, от начина на хранене на животното, например от определението на месоедността, на тревопасността и така нататък на онова, което идва до нагледа чрез такава определеност, не е въпросната взаимовръзка на цялото, на понятието, на самата душа. Гама. Ето защо, ако трябва да осъзнаем в тази сфера вътрешното целокупно единство на живота, това би могло да стане само чрез мисленето и чрез схващането на нещата в техните понятия, защото в сферата на природното още не може да бъде позната душата като такава, тъй като субективното единство в своята идеалност още не е станало за самото себе си. Но ако чрез мисленето схванем душата според нейното понятие, ние имаме пред себе си две неща – нагледа за облика и мисленото понятие за душата като душа. Но в нагледа за красиво не трябва да бъде така, предметът не трябва нито да витае пред нас като мисъл, нито да съставлява като интерес на мисленето разлика и противоположност спрямо нагледа. Затова не остава нищо освен предметът да бъде изобщо на лице за усета и вследствие на това получаваме като същински начин на разглеждане на красивото в природата един изпълнен с усет SINNVOLL, наглед за природните образования. А именно усет син е тази удивителна дума, която сама се употребява в две противоположни значения.
Веднъж тя обозначава органите на непосредственото схващане, а друг път наричаме смисъл, син, значението, мисълта, общото на предмета. И по такъв начин усетът се отнася, от една страна, до непосредствено външната страна на съществуването, а от друга, до вътрешната му същност. А едно, изпълнено с усет разглеждане не разделя двете страни, напротив, в едната насокато съдържа също противоположната и в сетивното непосредствено възприемане в нагледа схваща същевременно същността и понятието. Но тъй като това разглеждане носи в себе си тъкмо тези определения във все още неразделно единство, то не довежда в съзнанието понятието като такова, а остава при предчувствието за него. Ако бъдат установени, например, три природни царства, на минералите, на растенията и на животните, в тази градация ние предчувстваме вътрешната необходимост на съответстващото на понятието разчленяване, без да останем при чистата представа за външната целесъобразност. Също и при многообразието на образуванията вътре в тези царства осмисленото наблюдаване долавя един съответстващ на разума прогрес в различните планински формации, както и в поредиците на родовете растения и животни. По подобен начин и единичният животински организъм, това насекомо с неговото разделение на глава, гърди, коремче и крайници, може да се възприема в нагледа като разумно в себе си разчленяване и в петте сетива, макар че отначало те могат да се проявяват наистина като случайна множественост, да се намери все пак също така и съответствие с понятието. От такова естество е наблюдаването и излагането на вътрешната разумност на природата и на нейните явления, което намираме у Гьоте. С един велик усет той подходи към предметите наивно, със сетивно разглеждане, и същевременно имаше пълното предчувствие за тяхната съответстваща на понятието взаимовръзка. Също и историята може да се схваща и разказва така, че през отделните събития и индивиди с кришом да просветва тяхното съществено значение и необходимата им взаимовръзка. 3. Начини на разглеждане на природната жизненост. Следователно по такъв начин природата изобщо като сетивно изложение на конкретното понятие и на идеята би следвало да се нарече красива. Доколкото именно при възприемане на съответстващи на понятието природни форми в нагледа се долавя едно такова съответстване и при сетивно разглеждане същевременно се разкрива за усета вътрешната необходимост и взаимосъгласуваността на целокупното разчленяване. Нагледът за природата като красива не прониква по-напред от това долавяне на понятието. Но тогава това сващане, за което частите, макар и да се проявяват като свободно произлезли сами за себе си, все пак правят видима своята взаимосъгласуваност по форма, очертания, движение и така нататък, остава само неопределено и абстрактно. Вътрешното, INNR, единство остава вътрешно скрито в INNRLICH, то не излиза наяве за нагледа в конкретно идейна форма и разглеждането изобщо се задоволява с всеобщността на едно необходимо, одушевяващо взаимосъгласуване. Следователно сега имаме пред себе си като красота на природата преди всичко само одушевената в себе си взаимовръзка в съответстващата на понятието предметност на природните образования. Материята е непосредствено тъждествена с тази взаимовръзка, формата обитава непосредствено в материята като нейна истинна същност и формираща сила. Това дава общото определение за красотата при тази степен. Така, например, естественият кристал ни възхищава със своята правилна форма, която не е създадена от само външно, механично въздействие, а е продукт от вътрешно своеобразно определение и свободна сила, е произведена свободно от страна на самия предмет. Защото една външна за предмета дейност като такава наистина също така би могла да бъде свободна, но в кристалите формиращата дейност не е чужда по естеството си за обекта, а е дейна форма, която принадлежи на този минерал според собствената му природа. Свободната сила на самата материя се формира чрез иманентна дейност и не получава пасивно своята определеност отвън. А по такъв начин в своята реализирана форма като в своя собствена форма материята остава свободно при самата себе си. По още по-висш, по конкретен начин проличава подобна дейност на иманентната форма в живия организъм и неговите очертания, във формата на членовете му и преди всичко в движението и в израза на чувствата. Защото тук самата вътрешна подвижност живо изскача навън. Но и при тази неопределеност на природната красота като вътрешно одушевяване ние правим. Според представата за жизненост, тъй както според долавянето на нейното истинно понятие и според привичните типове на нейната съответна проява съществени разлики, според които наричаме животните красиви или грозни, както например ленивецът, който се мъкне само едва и целият хабитус на който потвърждава неспособността му за бързо движение и дейност, не ни харесва с тази сънлива дейност. Защото дейността, подвижността говори тъкмо за повисша идеалност на живота. По същия начин можем да намерим за некрасиви амфибиите, някои видове риби, крокодилите, кръставите жаби, толкова много видове насекоми и така нататък, но особено некрасиви ще ни се сторят, макар че наистина може и да ни очудят, междинните същества, които образуват прехода от една определена форма към друга и смесват в себе си облика на двете, както например птицечовката, която е смесица от птица и четирикрако животно. Също и това може да ни се стори отначало само навик, тъй като имаме в представата си един твърдо установен тип на животинските родове.
Но в този навик същевременно не е бездейно предчувствието, че, например, строежът на една птица си съпринадлежи необходимо и по същината си не може да приеме форми, които са свойствени на други родове, без да произведе междинни създания. Затова такива смесвания се оказват чужди по естеството си и противоречиви. Нито едностранчивата ограниченост на организацията, която изглежда неудовлетворителна и незначителна и намеква само за външно, ограничено изпитване на нужда, нито такива смесвания и преходи, които, макар и да не са така едностранчиви в себе си, все пак обаче не могат да установят определеностите на различията, принадлежат към областта на живата природна красота. Вита. В един по друг смисъл говорим, по-нататък, за красотата на природата, когато нямаме пред себе си органично живи образования, както например при нагледа за един ландшафт. Тук нямаме на лице органично разчленяване на частите като разчленяване, което е определено от понятието и се оживотворява до неговото идейно единство, а от една страна имаме само богато многообразие на предметите и външно свързване на различни формообразувания, органични или неорганични, контури на планини, извивки на реки, групи от дървета, колиби, къщи, градове, дворци, пътища, кораби, небе и море, долини и пропасти, и, от друга страна, вътре в това различие не изпъква наяве една приятна или импонираща взаимосъгласуваност, която ни интересува. Гама. И най-сетне, природната красота получава своеобразно отношение чрез събуждането на душевни настроения и чрез хармонията с тях. Такава отнесеност получава, например, тишината на лунната нощ, спокойствието на долината, през която криволичи поток, възвишеността на неизмеримото, разбушувано море, спокойното величие на звездното небе. Тук значението вече не принадлежи на предметите като такива, а трябва да се търси в събуденото душевно настроение. По същия начин наричаме животните красиви, когато проявяват душевен израз, който хармонира с човешки качества, например смелост, сила, хитрост, добродушие и така нататък. Това е израз, който, от една страна, разбира се, е свойствен на предметите и представя страна на животинския живот, но, от друга страна, се крие в нашата представа и в собствената ни душа. Но, колкото и много животинският живот като връх на природната красота да изразява вече едно одушевяване, все пак всеки животински живот е изцяло ограничен и е свързан с съвсем определени качества. Кръгът на неговото налично битие е тесен и интересите му са под властта на природната нужда на храненето, на половото влечение и така нататък. Душевният му живот като вътрешното, което получава израз в облика, е беден, абстрактен и безсъдържателен. По-нататък това вътрешно не излиза навън в явлението като ФТРШ, но природно живото не разкрива душата си в самото себе си, защото природното е тъкмо това, че неговата душа остава само вътрешно скрита, INNRLICH, т.е. не се изявява сама като нещо идейно. А именно, както вече загатнах, душата на животното не е това идейно единство за самата себе си, ако би била за себе си, в това битие за себе си тя би се манифестирала и за други. Едва съзнателният аз е просто идейното, което като идейно за самото себе си знае за себе си като за това просто единство и за това си дава реалност, която не е само външно сетивна и телесна, а сама е от идейно естество. Едва тук реалността има формата на самото понятие, понятието се противопоставя на себе си, има за своя обективност себе си и в тази обективност е за себе си. Животинският живот, напротив, е към в себе си това единство, в което реалността като телесност има по друга форма, отколкото идейното единство на душата. Съзнателният аз е сам за себе си това единство, чието страни имат за свой елемент същата идеалност. Като тази съзнателна конкретност, азът се манифестира и за други. Обаче животното със своя облик оставя да се появи за нагледа само предчувствието за душа, защото самотото има едва само смътната привидност за душа, като дъх, полъх, който се разпростира над цялото, обединява членовете в единство и разкрива в целия хабитус първата наченка на един особен характер. Това е най-близкият недостатък на природно красивото, разгледано и според най-висшето му формообразуване, недостатък, който ще ни отведе до необходимостта на идеала като художествено красивото. Но преди да стигнем до идеала, между другото се появяват две определения, които са най-близките последици от въпросния недостатък на всяка природна красота. Казах, че в животинския облик душата се проявява само смътно, като взаимовръзка на организма, като обединяваща точка на одушевяването, на която липсва изпълващо я съдържание. Само една неопределена и съвсем ограничена душевност се проявява навън. Нека разгледаме накратко това абстрактно явление само за себе си. В външната красота на абстрактната форма и на абстрактното единство на сетивния материал. Налице е една външна реалност, която наистина е определена като външна, но вътрешното в нея, вместо да дойде като единство на душата до конкретна вътрешна душевност, може да доведе само до неопределеност и абстрактност. Затова тази вътрешна душевност не получава своето адекватно налично битие като сама за себе си вътрешно скрита в идейна форма и като идейно съдържание, а се проявява като външно определящо единство във външно реалното.
Конкретното единство на вътрешното би се състояло в това, че, от една страна, душевността вътре в самата себе си и за самата себе си би била съдържателна, а от друга страна, би пронизала външната реалност с това свое, вътрешно, и по такъв начин би правила реалната форма открита проява на вътрешното. Но на тази степен красотата не е стигнала до едно такова конкретно единство, а още го има пред себе си като идеал. Затова сега конкретното единство още не може да навлезе във формата, а може да бъде едва само анализирано, т.е. разглеждано обособено и изолирано според различните страни, които съдържа единството. По такъв начин формиращата форма и сетивната външна реалност се разпадат от начало една от друга като различни и получаваме две различни страни, които предстои да разгледаме тук. Но в това разделение, от една страна, и в неговата абстракция, от друга, вътрешното единство е за самата външна реалност външно единство и за това се проявява в самото външно не като безусловно иманентна форма на целокупното вътрешно понятие, а като външно господстваща идеалност и определеност. Това са гледните точки, чиято по-точна разработка ще ни занимава сега. Първото, което ще засегна в това отношение, е 1. Красотата на абстрактната форма. Формата на природно красивото като абстрактна форма е, от една страна, определена и вследствие на това ограничена форма, а от друга страна, съдържа единство и абстрактно отношение към себе си. Но поточно, тя направлява външно многообразното според тази своя определеност и единство, която определеност и което единство обаче не става иманентна вътрешна душевност и одушевяващ облик, а остават външна определеност и единство във външното. Този вид форма е онова, което се нарича правилност, симетрия, по-нататък закономерност и най-сетне хармония. Правилност. Алфа. Правилността като такава е изобщо еднаквост във външното, а поточно еднакво повторение на един и същ определен облик, който дава определящото единство за формата на предметите. Поради първата си абстрактност едно такова единство е най-отдалечено от разумната целокупност на конкретното понятие, чрез което красотата на това единство става красота на абстрактната разсъдъчност, защото разсъдъкът има за свой принцип абстрактната, а на определената в самата себе си еднаквост и тъждественост. Така, например, между линиите правата линия е най-правилната, тъй като тя има само една посока, която остава винаги абстрактно еднаква. По същия начин и кубът е съвсем правилно тяло. На всички страни той има еднакво големи плоскости, еднакви линии и ъгли, които като прави не са способни да променят величината си, както тъпите или острите ъгли. Вита. С правилността е свързана симетрията. А именно, формата не остава при онази най-външна абстракция за еднаквостта в определеността. Към еднаквостта се присъединява нещо нееднакво и в празното тъждество навлиза разликата, която го прекъсва. По този начин се появява симетрията. Тя се състои не в това, че една абстрактно еднаква форма само повтаря самата себе си, а в това, че тази форма се привежда във връзка с една друга форма от същия вид, която, разгледана сама за себе си, е също така определена, еднаква с самата себе си, но сравнена с първата, е нееднаква с нея. И така, чрез това свързване трябва да се осъществи една нова, вече определена по-нататък и по-многообразна в себе си еднаквост и единство. Ако, например, на едната страна на една къща са разположени на еднакво разстояние един от друг три еднакво големи прозореца, а после следват 3 или 4, които в сравнение с първите са по-високи и са разположени на по-широки или по-близки разстояния, а най-сетне се присъединяват пак 3, които по големина и разстояние са еднакви с първите 3. Ние имаме гледката на едно симетрично подреждане. Затова чистото еднообразие и повтарянето на една и съща определеност още не съставлява симетрия, за последната е необходима също разликата по големина, място, форма, цвят, звучене и други определения, които обаче тогава трябва отново да бъдат взаимосъчетани по еднообразен начин. Едва равномерното свързване на такива нееднакви една спрямо друга определености дава симетрия. И така, двете форми, правилността и симетрията, като чисто външно единство и ред, спадат предимно в определеността по величина. Защото определеността, която е поставена като външна, която не е чисто и просто иманентна, е изобщо количествената определеност, в противоположност на която качеството прави един определен предмет онова, което е той, така че с изменението на неговата качествена определеност той става съвсем друг предмет. А величината и нейното изменение като чиста величина е определеност, която е безразлична за качественото, ако не се самоутвърждава като мярка. А именно мярката е количеството, доколкото самотото отново става качествено определящо, така че определеното качество е свързано с една количествена определеност. Правилността и симетрията се ограничават главно върху определености по величина и тяхното еднообразие и ред в нееднаквото. Ако запитаме по-нататък къде ще получи истинското си място това подреждане на величини, ще намерим образования както на органичната, така и на неорганичната природа, които са правилни и симетрични по своята големина и форма. Например, нашият собствен организъм е поне отчасти правилен и симетричен.
Ние имаме две очи, две ръце, два крака, еднакви тазови кости, лопатки и така нататък. За други части пък знаем, че са неправилни, както сърцето, белият, черният дроб, червата и така нататък. Тук въпросът е, в какво се състои тази разлика. Страната, в която се изявява правилността на величината, формата, мястото и така нататък, е също така страната на външността като такава в организма. А именно, според понятието за предмета правилната и симетрична определеност се появява там, където обективното, съответно на своето определение, е външното на самото себе си и не проявява субективна одушевеност. Реалността, която остава в тази външност, се пада на онова абстрактно външно единство. Напротив, в одушевената жизненост, а още по-високо, в свободната духовност чистата правилност отстъпва назад в сравнение с живото субективно единство. И така, в противоположност на духа природата е изобщо външното за самото себе си на лично битие и все пак и в нея правилността господства само там, където външността като такава остава преобладаващото. Алфа. Поточно, ако преминем накратко главните степени, ще видим, че например минералите, кристалите като неодушевени образования имат за своя основна форма правилността и симетрията. Както вече отбелязах, техният облик е наистина иманентен за тях и не е определен само от външно въздействие, формата, която им е присъща според тяхната природа, изработва в потайната си дейност техния вътрешен и външен строеж. Но тази дейност още не е целокупната дейност на конкретното идеализиращо понятие, което поставя устойчивото съществуване на самостоятелните части като самостоятелно и чрез това го одушевява, както в животинския живот, напротив, единството и определеността на формата остават в абстрактно-разсъдъчна едностранчивост и за това, като единство във външното за самото себе си, довеждат до чиста правилност и симетрия, до форми, в които действат като нещо определящо само абстракции. Витавио. По-нататък, вече растението стои по-високо от кристала. То вече се развива до започването на едно разчленяване и в постоянно дейно изхранване поглъща материалното. Но и растението още няма истински одушевена жизненост, защото, макар и да е органично разчленено, все пак неговата дейност винаги е насочена навън, във външното. То се вкоренява здраво, без самостоятелно движение и промяна на мястото, то расте непрестанно и неговата непрекъсната асимилация и хранене не е спокойно запазване на един затворен в себе си организъм, а е постоянно ново създаване на самото растение навън. Животното наистина също расте, но все пак то остава на една определена точка на големина и се възпроизвежда като самозапазване на един и същ индивид. А растението нараства, без да престане, само с отмирането му спира размножаването на неговите клони, листа и така нататък и онова, което създава то в това нарастване, е винаги един нов екземпляр от същия цял организъм. Защото всеки клон е ново растение, а не както, например, в животинския организъм, само единичен член. При това постоянно размножаване на самото себе си до много растителни индивиди на растението липсва одушевената субективност и нейното идейно единство на чувството. Изобщо според цялото си съществуване и според жизнения си процес растението, колкото и много да храносмила навътре, да асимилира дейно храната си и да се определя, като изхожда от себе си, и чрез своето понятие, което става свободно, действа в материалното, все пак то винаги е в плен на външността, без субективна самостоятелност и единство, и неговото самозапазване излиза непрестанно навън. И така този характер на постоянното отвеждане на себе си навън, отвъд себе си, във външното, прави също и правилността, и симетрията като единство във външното за самото себе си главен момент за растителните форми. Наистина тук правилността вече не господства така строго, както в царството на минералите, и вече не се формира в така абстрактни линии и ъгли, но все пак остава преобладаваща. В повечето случаи стъблото израства праволинейно нагоре, пръстените на повисшите растения са кръгообразни, листата се приближават до кристално-линейни форми, а цветовете по брой на листата, по място, по форма, според основния тип, носят облика на правилна и симетрична определеност. Гама. И най-сетне, при животински живия организъм настъпва съществената разлика на един раздвоен начин на формиране на членовете. Защото в животинското тяло, предимно на повисшите степени, веднъж организмът е вътрешен и затворен в себе си, отнасящ се към себе си организъм, който сякаш като кълбо се връща обратно в себе си, друг път той е външен организъм, като външен процес и процес спрямо външността. По-благородни са вътрешните органи, черният дроб, сърцето, белите дробове, с които е свързан животът като такъв. Те не са определени според чистите типове на правилността. Напротив, в членовете, които стоят в постоянно отношение към външния свят, също и в животинския организъм господства симетричен ред. Тук спадат членовете и органите както на теоретичния, така и на практическия процес, насочен навън. Чисто теоретичният процес се осъществява чрез сетивните инструменти на зрението и слуха, онова, което виждаме, което чуваме, ние оставяме така, както си е. Органите на мириса и вкуса, напротив, вече принадлежат към началото на практическото отношение.
Защото може да се помирише само онова, което вече е обхванато в процеса на себеизразходването, и ние можем да вкусим само като разрушаваме. И така, ние имаме наистина само един нос, но той е разделен на две и е изграден съвсем правилно в своите половини. Подобен е случаят с устните, зъбите и така нататък, обаче напълно правилни в своето място, форма и така нататък са очите и ушите, а също членовете за прохмяна на мястото и за овладяване и практическо изменение на външните обекти, краката и ръцете. Следователно и в органичното правилността има своето съответстващо на понятието право, но само при членовете, които дават инструментите за непосредственото отнасяне към външния свят и не упражняват отнасянето на организма към самия себе си като връщаща се обратно в себе си субективност на живота. Такива биха били главните определения на правилните и симетричните форми и на тяхното формиращо господство в природните явления. Но поточно трябва да различаваме от тази по-абстрактна форма. Пи. Доколкото тя стои вече на една по-висша степен и съставлява преход към свободата на живото, както на природното, така и на духовното. Обаче, разгледана сама за себе си, закономерността наистина още не е самото субективно целокупно единство и свобода, но все пак тя е вече целокупност от съществени разлики, които не само се обръщат навън като разлики и противоположности, но и проявяват в своята целокупност единство и взаимовръзка. Такова закономерно единство и неговото господство, макар и да се утвърждава все още в сферата на количественото, вече не може да се сведе до външните в самите себе си и само броими разлики на чистата величина, а вече оставя да настъпи качествено отнасяне на различните страни. Затова в неговото отношение не виждаме нито абстрактно повторение на една и съща определеност, нито равномерно редуване на еднакво и нееднакво, а съвместно съществуване на съществено различни страни. И така, ако погледнем тези разлики заедно в тяхната пълнота, ние оставаме удовлетворени. В това удовлетворение се съдържа тази разумност, че усетът може да се задоволи само с целокупността, и то с целокупността от разлики, която се изисква според същността на предмета. И все пак връзката остава отново само тайна съединителна нишка, която за нагледа е въпрос от части на навик, от части на по-дълбоко предчувствие. Що се отнася до по-определения преход на правилността към закономерността, той може лесно да се изясни с няколко примера. Например, успоредни линии с еднаква големина са абстрактно правилни. Напротив, крачка напред е вече чистата еднаквост на отношенията при нееднаква величина, както например при подобни триъгълници. Наклонът на ъглите, отношението на страните е едно и също, но квантумите са различни. Кръгът също така няма правилността на правата линия, но и той още стои под определението на абстрактната еднаквост, защото всички радиуси имат една и съща дължина. Затова кръгът е една още по-малко интересна крива линия. Напротив, вече в елипсата и параболата виждаме по-малко правилност и те могат да бъдат познати само като се изхожда от техния закон. Така, например, Radii Vectors 1.9 на елипсата са нееднакви, но са закономерни, а също така между голямата и малката ос има съществена разлика и фокусите не падат в центъра, както при кръга. Следователно тук вече се проявяват качествени, обосновани в закона на тази линия разлики, чиято връзка съставлява закона. Но ако разделим елипсата според голямата и малката ос, все пак ще получим 4 еднакви части, следователно и тук общо взето още доминира еднаквостта. Повисша свобода, при наличието на вътрешна закономерност, има яйцевидната линия. Тя е закономерна и все пак ние не можем да намерим и пресметнем по математически път закона за нея. Тя не е елипса, а отгоре е извита по другояче, отколкото отдолу. И все пак и тази посвободна линия на природата, ако я разделим по голямата ос, още дава две еднакви половини. Последното снемане на само правилното при закономерността се намира в линии, които са сякаш яйцевидни линии, но все пак, разрязани по голямата им ос, дават нееднакви половини, тъй като едната страна не се повтаря след другата, а се издува по другояче. От този вид е така наречената вълнообразна линия, както Хогарт е окачестви като линия на красотата. Така, например, линиите на ръката са издути от едната страна по другояче, отколкото на другата. Тук имаме закономерност без чиста правилност. Такъв вид закономерност определя формите на повисшите живи организми в голямо многообразие. И така закономерността е субстанциалното, което установява разликите и тяхното единство, но, от една страна, самотото само господства абстрактно и по никой начин не оставя индивидуалността да дойде до свободен порив, а, от друга страна, самотото още не притежава повисшата свобода на субективността и затова още не може да накара да се прояви нейното одушевяване и нейната идеалност. Ето защо на тази степен стои по-високо от чистата закономерност. С хармонията. А именно хармонията е отнасяне на качествени разлики помежду им, и то на целокупност от такива разлики, както тя намира основанието си в същността на самия предмет. Това отнасяне излиза вън от закономерността, доколкото тя има в себе си страната на правилното, и преминава отвъд еднаквостта и повторението.
Но същевременно качествено различните неща се самоутвърждават не само като разлики и тяхната противоположност и противоречие, но и като взаимосъгласуващо се единство, което наистина е изявило навън всички принадлежащи на него моменти, обаче ги съдържа като единно в себе си цяло. Това тяхно взаимосъгласуване е хармонията. Тя се състои, от една страна, в целокупността на съществените страни, тъй както, от друга страна, в тяхното разрешило се чисто противопоставяне, чрез което тяхната съпринадлежност една към друга и вътрешната им връзка се изявява като тяхно единство. В този смисъл се говори за хармония на формата, също на цветовете, на тоновете и така нататък, така например синьото, жълтото, зеленото и червеното са необходимите разлики на цветовете, които се крият в самата същност на цвета. В тях имаме не само нееднакви неща, които се взаимосъчетават правилно едно с друго, както в симетрията, а преки противоположности, както жълто и синьо, и тяхното неутрализиране и конкретно тъждество. И така, красотата на тяхната хармония се състои в избягването на тяхната ярка разлика и противоположност, която трябва да бъде потушена като такава, така че в самите различени се вижда тяхната взаимосъгласуваност. Защото те си принадлежат едно на друго, тъй като цветът не е едностранчив, а е съществена целокупност. Изискването за такава целокупност може да отиде дотъм, че, както казва Гьоте, макар и окото да има пред себе си като обект само един цвят, все пак то вижда субективно и другия. Например, между тоновете тониката, медиантата и доминантата са такива съществени тонови разлики, които, обединени в едно цяло, се взаимосъгласуват в своята разлика. Нещо подобно имаме при хармонията на формата, на нейното място, покой, движение и така нататък. Тук никоя разлика не трябва да изпъква едностранчиво, сама за себе си, тъй като чрез това се нарушава взаимосъгласуването. Но и хармонията като такава още не е свободна идейна субективност и душа. В последната единството не е само взаимопринадлежност и взаимосъгласуваност, а е поставяне на разликите като отрицателни, едва чрез което се осъществява тяхното идейно единство. Хармонията не довежда до такава идеалност. Както, например, всичко мелодично, макар и да запазва за основа хармонията, все пак има в себе си една повисша, по-свободна субективност и я изразява. Чистата хармония изобщо не оставя да се прояви нито субективното одушевяване като такова, нито духовността, макар че от страна на абстрактната форма тя е най-висшата степен и вече се доближава до свободната субективност. Такова би било първото определение на абстрактното единство, разбирано като видове на абстрактната форма. 2. Красотата като абстрактно единство на сетивния материал. Втората страна на абстрактното единство се отнася вече не до формата и облика, а до материалното, сетивното като такова. Тук се появява единството като съвсем неразличено вътре в себе си взаимосъгласуване на определения сетивен материал. Това е единственото единство, за което е възприемчиво материалното, взето само за себе си като сетивен материал. В това отношение абстрактната чистота на материала по форма, цвят, тон и така нататък става същественото на тази степен. Чисто прокарани линии, които вървят неразличено напред, не се отклоняват тук или там, гладки плоскости и други подобни удовлетворяват чрез своята твърда определеност и чрез нейното еднообразно единство със себе си. Чистотата на небето, яснотата на въздуха, едно огледално светло езеро, гладкостта на морето ни радват от тази страна. Същото е и с чистотата на тоновете. Чистият звук на глас вече само като чист тон има тази безкрайна способност да ни харесва и привлича, докато един нечист глас кара органа да звучи заедно с него и не дава звука в отношението му към самия себе си, а един нечист тон се отклонява от своята определеност. По подобен начин и езикът има чисти тонове, каквито са гласните а, ай, о, и смесени, каквито са ей, ю, о. Особено народните диалекти имат нечисти звуци, средни тонове, какъвто е ла. За чистотата на тоновете е необходимо, по-нататък, гласните да са заобиколени също от такива съгласни, които не заглушават чистотата на гласните звуци, както северните езици често помрачават със своите съгласни тона на гласните си, докато италианският език запазва тази чистота и за това е толкова хубав за пеене. Същото въздействие имат чистите, прости в себе си, непримесени цветове, например чисто червеното или чисто синьото, което рядко се среща, тъй като обикновено прелива в червеникавото или в жълтеникавото и зеленото. Виолетовото наистина също може да бъде чисто, но само външно, т.е. незамърсено, защото то не е просто в самото себе си и не принадлежи към разликите на цветовете, определени от същността на цвета. Усетът лесно познава тези кардинални цветове в тяхната чистота, макар че те, поставени заедно, по-трудно могат да се приведат в хармония, тъй като разликата им бие поярко в очи. Помътнените, многократно примесвани цветове са по-малко приятни, макар че се съгласуват полесно, тъй като им липсва енергия на противопоставянето. Зеленото наистина също е цвят, получен от смесването на жълто и синьо, но то е проста неутрализация на тези противоположности и в своята същинска чистота, тъкмо като това загасяване на противопоставянето е по-благотворно и по-малко уморяващо, отколкото синьото и жълтото в тяхната застинала разлика.
Това би било най-важното както по отношение на абстрактното единство на формата, така и с оглед на простотата и чистотата на сетивния материал. Но поради своята абстрактност и двата вида са безжизнени и не са истински действително единство. Защото за последното е необходима идейна субективност, която изобщо отбягва на природно красивото според пълното явление. И така този съществен недостатък ни отвежда до необходимостта на идеала, който не може да се намери в природата и в сравнение с който природната красота се явява подчинена. С неудовлетворителност на природно красивото. Същинският ни предмет е природната красота като реалността, която единствена съответства на идеята за красивото. Досега природно красивото се смяташе за първото съществуване на красивото и за това сега се пита по какво собствено природно красивото се различава от художествено красивото. Абстрактно може да се каже, че идеалът е съвършеното в себе си, а природата, напротив, е несъвършеното красиво. Обаче с такива празни предикати не е изказано нищо, защото става въпрос именно да се посочи определено онова, което съставлява това съвършенство на художествено красивото и несъвършенството на само природното. Затова трябва да поставим въпроса си така, защо природата е необходимо несъвършена в своята красота и в какво се изявява това несъвършенство. Едва тогава за нас ще се получи по-отблизо необходимостта и същността на идеала. Тъй като досега се издигнахме до животинската жизненост и видяхме как може да се потвърди красотата тук, следващото, което трябва да извършим, е да фиксираме по определено този момент на субективността и индивидуалността в живото. Ние говорихме за красивото като идея в същия смисъл, в който се говори за доброто и истинското като идея, а именно в смисъл, че идеята е чисто и просто субстанциалното и общото, е абсолютната, а не, да речем, сетивната материя, е устойчивостта на света. Но, както вече видяхме, по определено схваната, идеята не е само субстанция и всеобщност, а е направо единството на понятието и неговата реалност, е понятието, което вътре в своята обективност е възстановено като понятие. Платон беше онзи, който, както вече засегнах в увода, изтъкна идеята като единствено истинното и общото, и то като общото, което е конкретно в себе си. Обаче самата Платонова идея още не е истински конкретното, защото, схваната в нейното понятие и в нейната всеобщност, тя вече се признава за истинското. Обаче, взета в тази всеобщност, тя още не е осъществена и не е онова, което в нейната действителност е истинно само за себе си. Тя остава при чистото в себе си. Но както понятието без своята обективност не е истинско понятие, така и идеята без своята действителност и вън от нея не е истинска идея. Затова идеята трябва да се придвижи напред до действителността и получава действителност едва само чрез съответстващата в самата себе си на понятието действителна субективност и нейното идейно битие за себе си. Така, например, родът е действителен едва само като свободен конкретен индивид, животът съществува само като единично живо същество, доброто се осъществява от отделните хора и всяка истина има битие само като знаещо съзнание, като биващ за себе си дух. Защото само конкретната единичност е истинска и действителна, абстрактната всеобщност и особеност не е. Ето защо това битие за себе си, тази субективност е точката, която всъщност трябва да затвърдим. Но субективността се крие в отрицателното единство, чрез което разликите в тяхното реално устойчиво съществуване се оказват същевременно идейно поставени. Затова единството на идеята и нейната действителност е отрицателното единство на идеята като такава и нейната реалност, като поставяне и снемане на разликата между двете страни. Само в тази дейност то е утвърдително биващо за себе си, отнасящо се към себе си безкрайно единство и субективност. Ето защо трябва да схванем и идеята за красивото в нейното действително налично битие всъщност като конкретна субективност и по такъв начин като единичност, тъй като тя е идея само като действителна и има своята действителност в конкретната единичност. И така, тук трябва веднага да различим две форми на единичността – непосредствената природна и духовната форма. И в двете форми идеята си дава налично битие, а по такъв начин и в двете тях субстанциалното съдържание, идеята, а в нашата област идеята като красота, е едно и също. В това отношение трябва да изкажем твърдението, че красивото на природата има еднакво съдържание с идеала. Но на противоположната страна посочената двойственост, разликата между природната и духовната единичност, внася съществена разлика в самото съдържание, което се проявява в едната или в другата форма. Защото, пита се, коя форма е истински съответстваща на идеята, и само в истински адекватната на нея форма идеята излага открито цялата истинска целокупност на своето съдържание. Това е поблизката точка, която трябва да разгледаме сега, доколкото в тази разлика по форма, свойствена за единичността, спада също разликата между природно красивото и идеала. Що се отнася най-напред до непосредствената единичност, тя принадлежи както на природното като такова, така и на духа, тъй като духът, първо, има своето външно съществуване в тялото, и второ, също и в духовните отношения получава преди всичко само съществуване в непосредствената действителност. Затова тук можем да разгледаме непосредствената единичност в три отношения. 1.
Вътрешното в непосредственото като само вътрешно. Вече видяхме, че животинският организъм получава своето битие за себе си само чрез постоянен процес в самия себе си и спрямо една неорганична за него природа, която той изяжда, смила, асимилира за себе си, превръща външното във вътрешно и едва чрез това прави действително своето битие вътре в себе си. Същевременно намерихме, че този постоянен процес на живота е система от дейности, която се осъществява до една система от органи, в които се извършват въпросните дейности. Тази затворена в себе си система има за своя единствена цел самозапазването на живото чрез този процес и затова животинският живот се състои само в един живот на желанието, чието протичане и удовлетворяване се реализира в споменатата система от органи. По този начин живото е разчленено според целесъобразността, всички членове служат само като средство за единствената цел на самозапазването. Животът е иманентен на тях, те са свързани с живота, животът е свързан с тях. И така, резултатът от въпросния процес е животното като себеусещащо се, одушевено, чрез което то получава самонасладата от себе си като единичност. Ако сравним в това отношение животното с растението, ще си спомним онова, което вече загатнах, че на растението му липсва тъкмо самочувството и одушевеността, тъй като то продуцира в самото себе си винаги само нови индивиди, без да ги концентрира до отрицателната точка, която съставлява единичната насоченост към себе си, SLBST. Но онова, което виждаме пред себе си от животинския организъм в неговата жизненост, не е тази обединяваща точка на живота, а само многообразието на органите. Живото още има несвободата да не може да се проявява като единичен пунктуален субект в противоположност на разюздаността на неговите членове във външната реалност. Истинското място на дейностите на органичния живот остава скрито за нас, ние виждаме само външните очертания на облика, а последният, от своя страна, е изцяло покрит с пера, люспи, коси, мах, бодли, черупки. Такава покривка принадлежи, разбира се, на животинското, но все пак като животински продукти в растителна форма. В това веднага се крие главният недостатък на красотата в животински живото. Онова, което става видимо за нас от организма, не е душата, онова, което се обръща навън и се проявява навсякъде, не е вътрешният живот, а това са формации на една по-нисша степен, отколкото същинската жизненост. Животното е живо само вътре в себе си, т.е. битието вътре в себе си не става реално във формата на самата вътрешна душевност, INNRLICHKEIT, и затова тази жизненост не може да се види навсякъде. Щом вътрешното остава само вътрешно, също и външното се проявява само като външно и не във всяка част е напълно проникнато от душата. Човешкото тяло, напротив, в това отношение стои на една повисша степен, тъй като навсякъде в него се вижда, че човекът е одушевена, чувстваща единица. Кожата не е покрита с растително безжизнени обвивки, пулсирането на кръвта си е на цялата повърхност, биещото сърце на жизнеността е сякаш всеприсъстващо и поличава навън и във външното явление като своеобразна оживотвореност, като Търгър Вайти 2.0, като този бликащ живот. По същия начин и кожата се оказва чувствителна навсякъде и проявява морбидеца 2.1, плътския и нервен цвят на тена, това мъчение за художниците. Но, колкото и много човешкото тяло, за разлика от животинското, да кара своята жизненост да се прояви навън, все пак на тази повърхност се отпечатва и онова, от което се нуждае природата, в подробностите на кожата, в прорезите, бръчките, порите, косъмчетата, капилерите и така нататък. Самата кожа, която оставя вътрешния живот да проблесне през нея, е покривка за самозапазването отвън, само целесъобразно средство в служба на природната нужда. Обаче огромното предимство, което остава заявлението на човешкото тяло, се състои в усетливостта, която, макар и да не е навсякъде действително усещане, все пак поне потвърждава изобщо възможността за него. Но същевременно и тук отново се появява този недостатък, че това усещане не се изработва навън до присъствието на всички членове като вътрешно концентриране в себе си, а в самото тяло част от органите и тяхната форма са посветени само на животински функции, докато друга част възприемат по-отблизо в себе си израза на душевния живот, на чувствата и страстите. От тази страна душата с нейния вътрешен живот също така и не проблясва през цялата реалност на телесния облик. Същият недостатък се проявява и по-нагоре, в духовния свят и неговите организми, ако ги разгледаме в тяхната непосредствена жизненост. Колкото по-големи и по-богати са техните образования, толкова повече единната цел, която оживотворява това цяло и съставлява вътрешната му душа, се нуждае от съдействащи средства. А в непосредствената действителност тези образования се оказват, разбира се, целесъобразни органи, и онова, което се извършва и поражда, се осъществява само чрез опосредстване от страна на волята. Всяка точка в такъв организъм, например в държавата, в семейството, т.е. всеки отделен индивид иска да се окаже, а несъмнено и се оказва стоящ във връзка с останалите членове на същия организъм, но единната вътрешна душа на тази връзка, свободата и разумът на единната цел не излиза навън в реалността. Като това единно, свободно и целокупно вътрешно одушевяване и не се разкрива във всяка част.
Същото става при особени действия и събития, които по подобен начин са вътре в себе си едно органично цяло. Вътрешното, от което се пораждат те, не излиза навсякъде нагоре до повърхността и външния облик на тяхното непосредствено осъществяване. Онова, което се проявява, е само една реална целокупност, чието най-вътрешно, най-скрито съсредоточено оживотворяване обаче си остава вътрешно. И най-сетне, отделният индивид ни предлага в това отношение същата гледка. Духовният индивид е целокупност вътре в себе си, споявана от един духовен център. В своята непосредствена действителност този индивид се проявява в живота, в деянието, в поведението, в желанието и дейността само фрагментарно, и все пак неговият характер може да бъде познат само като се изхожда от цялата поредица на неговите действия, от неговото страдание. В тази поредица, която съставлява неговата реалност, концентрираната съединяваща точка не може да се види и схване като обединяващ център. 2. Зависимостта на непосредственото единично налично битие. Следващата важна точка, която се получава от тук, е следната. С непосредствеността на единичното идеята навлиза в действителното налично битие. Но чрез същата непосредственост тя бива същевременно вплетена в комплицираността с външния свят, въвлечена в условността на външните обстоятелства, както и в относителността на целите и средствата, изобщо в цялата крайност на явлението. Защото непосредствената единичност е преди всичко закръглено в себе си едно, но след това на същото основанието се затваря отрицателно спрямо нещо друго и поради своето непосредствено изолиране само за себе си, в което има само условно съществуване, това едно бива принудено от силата на целокупността, която не е действителна в самото него, да влезе в отношение към нещо друго и да се постави в най-многообразна зависимост от нещо друго. В тази непосредственост идеята е реализирала всички свои страни поединично и затова остава само вътрешната сила, която отнася едно към друго единичните съществувания, както природни, така и духовни. Това отнасяне е външно за самите тях и се проявява и в тях като външна необходимост на най-многообразните взаимни зависимост и на състоянието на определеност чрез нещо друго. От тази страна непосредствеността на наличното битие е система от необходими отношения между привидно самостоятелни индивиди и сили, в която всяко единично се употребява като средство в служба на чужди на него цели или само се нуждае от външното за него като средство. И тъй като тук идеята се реализира изобщо само на почвата на външното, в същото време се проявява като предоставяне на свобода и разюзданата игра на произвола и на случая, както и цялата беда, свързана с изпитването на нужди. Това е царството на несвободата, в която живее непосредствено единичното. Например, отделното животно е обвързано веднага към един определен природен елемент, бил той въздух, вода или земя, от който е определен целият му начин на живот, видът хранене, а с това и целият хабитус. Това дава големите разлики в животинския живот. След това се появяват наистина още и други междинни родове, водни птици и бозайници, които живеят във водата, амфибии и преходни степени, но това са само смесици и не са повисши, обхващащи опосредствания. Освен това, животното в своето самозапазване остава в постоянна подчиненост по отношение на външната природа. Студа, сушата, липсата на храна, и в тази подвластност поради свидливостта на околната си среда то може да загуби пълнотата на облика си, цвета на красотата си, да отслабне и да дава само гледката на тази всестранна оскъдност. Това, дали то ще запази или загуби онова, което му е отредено по отношение на красотата, е подчинено на външни условия. Човешкият организъм в своето телесно налично битие, макар и не в същата степен, все пак се намира в подобна зависимост от външните природни сили и е подложен на същата случайност, на неудовлетворени природни нужди, разрушителни болести, както и на липса и нищета от всякакъв вид. Понататък, едва по-горе, в непосредствената действителност на духовните интереси зависимостта се проявява в най-пълната относителност. Тук се разкрива цялата широта на прозата в човешкото налично битие. Вече контрастът на чисто физическите цели в живота спрямо повисшите цели на духа, тъй като те могат да се възпират, нарушават и унищожават взаимно, е от този вид. След това, за да се запази в своята единичност, отделният човек трябва неведнъж да прави себе си средство за други, да служи на ограничените им цели и, за да удовлетвори собствените си тесни интереси, той принизява и другите до чисти средства. Поради това индивидът, както се проявява в този свят на всекидневното и на прозата, не действа, като изхожда от собствената си целокупност, и не може да бъде разбран, като се изхожда от самия него, а като се изхожда от нещо друго. Защото отделният човек е в зависимост от външни въздействия, закони, държавни институции, граждански отношения, които той намира пред себе си и на които трябва да се подчини, все едно дали ги има като свое собствено, вътрешно или не.
Още повече единичният субект съществува за други субекти не като такава целокупност в себе си, а изпъква за тях само от страната на най-близкия изолиран интерес, който имате към неговите действия, желания и мнения. Онова, което преди всичко интересува хората, е само отношението към собствените им намерения и цели. Дори великите действия и събития, за които обединява усилията си една общност, в тази сфера на относителни явления ни се представят само като многообразие на единични стремежи. Този или онзи прибавя своето, като изхожда от тази или онази цел, която не успява или успява да осъществи, и в щастливия случай най-сетне постига нещо, което в сравнение с цялото е от твърде подчинено естество. Онова, което осъществяват повечето индивиди, в това отношение е само частица в сравнение с величието на цялото събитие и на целокупната цел, за която те дават своя принос, нещо повече, дори онези, които стоят начело и чувстват и съзнават каузата в нейната цялост като нещо свое, се проявяват като погълнати в многостранни особени обстоятелства, условия, спънки и релативни отношения. От страна на всичките тези отношения в тази сфера индивидът не ни предлага гледката на самостоятелна и целокупна жизненост и свобода, която лежи в основата при понятието красота. Наистина и на непосредствената човешка действителност, и на нейните събития и организации не липсва система и целокупност от дейности, но цялото се проявява само като множество от единичности, заниманията и дейностите се обособяват и разпокъсват на безкрайно много части, така че на индивидите може да се пада само частица от цялото. И колкото и много индивиди да участват в това със своите собствени цели и да изкарват наяве онова, което е опосредствено от техния единичен интерес, все пак. Самостоятелността и свободата на тяхната воля остава повече или по-малко формална, определена от външни обстоятелства и случки и възпрепятствана от спирачките на природността. Това е прозата на света, каквато изглежда тя както на нашето собствено съзнание, така и на съзнанието на другите хора, един свят на крайността и променливостта, на заплитането в относителното и нагнета на необходимостта, от който индивидът не е в състояние да се изтръгне. Защото всяко единично живо същество остава в противоречието да бъде за самото себе си това затворено, едно, и да зависи все пак също така и от друго, и борбата за разрешаването на противоречието не излиза отвъд опита за постоянна война и продължаването й. 3. Ограничеността на непосредственото единично налично битие. Но, трето, непосредствено единичното на природния и на духовния свят не само се намира в зависимост, но и му липсва абсолютната самостоятелност, тъй като е ограничено и, поточно, тъй като е партикуларизирано вътре в самото себе си. Всяко отделно животно принадлежи на един определен и вследствие на това ограничен и твърдо установен вид, чиято границата не може да прекрачи, да излезе от нея. Наистина пред очите на духа витае една обща картина на жизнеността и на нейната организация, но в действителната природа този общ организъм се разпада до едно царство на особеностите, всяка една от които има свой разграничен тип на облика и своя особена степен на изграждане. А по-нататък, в очертанията на този предел, който не може да се прекрачи, се изразява само въпросният случайен характер на условията, външните страни и зависимостта от тях във всеки отделен индивид по начин, който сам е случайен и партикуларен и помрачава и от тази страна гледката на самостоятелността и свободата, която се изисква за истинската красота. И така, в собствения си телесен организъм духът наистина намира напълно осъществено пълното понятие за природна жизненост, така че в сравнение с него животинските видове могат да изглеждат несъвършени, нещо повече, на понисшите степени, жалки жизнености, обаче и човешкият организъм, макар и в понезначителна степен, също се разпада на расови разлики и на тяхната стълбица от красиви образования. Освен тези, разбира се, по-общи разлики след това отново изпъква по-отблизо случайността на затвърдилите се семейни особености и на тяхното смесване като определен хабитус, израз, държание, а към тази особеност, която внася чертата на една несвободна в себе си партикуларност. След това се присъединяват още своеобразностите на начина на занимание в крайни кръгове на живота, в занятието и професията, към това се прибавят най-сетне целокупните индивидуални качества на специалния характер. Темперамент с цялата следваща поредица други помрачавания и смущения. Бедността, грижата, гневът, студенината и безразличието, бушуването на страстите, вкопчването за едностранчиви цели и променливостта и духовната разпокъсаност, зависимостта от външната природа, цялата крайност на човешкото налично битие изобщо се специфицира до случайността на съвсем партикуларни физиономии и техния трайно оставащ израз. По такъв начин има загрубели физиономии, в които всички страсти са оставили израза на своите разрушаващи стихии, други ни предлагат само гледката на вътрешна бедност и повърхностност, други са отново така партикуларни, че общият тип на формите е почти съвсем изчезнал. Случайността на облиците не намира край. Затова и децата са, общо взето, най-красиви, тъй като в тях всички партикуларности още дремят като в един спокойно затворен зародиш, тъй като още не бушува в гърдите им никаква ограничена страст и никой от многообразните човешки интереси не се е врязал здраво с израза на своята нужда в променливите черти.
Но в тази невинност, макар че детето в своята жива подвижност се проявява като възможност за всичко, липсват освен това също така и по-дълбоките черти на духа, който е бил тласнат да се активизира в себе си и да се отвори към съществени насоки и цели. С тази неудовлетворителност на непосредственото както физическо, така и духовно налично битие трябва всъщност да се свъща като крайност, а по-точно крайност, която не съответства на своето понятие и тъкмо чрез това несъответстване засвидетелства своята крайност. Защото понятието, а още по-конкретно идеята, е безкрайното и свободното в себе си. Животинският живот, макар че той като живот е идея, все пак не представя със себе си безкрайността и свободата, която се появява само когато понятието проникне така изцяло адекватната на него реалност, че да има в нея само самото себе си и да не позволява да се проявява в нея нищо друго освен самото то. Едва тогава понятието е истински свободната, безкрайната единичност. Обаче природният живот не излиза отвъд усещането, което остава вътре в себе си, без изцяло да проникне съвкупната реалност, а освен това намира себе си вътре в себе си непосредствено обусловено, ограничено и зависимо, тъй като не е свободно определено чрез себе си, а е определено чрез нещо друго. Същата участ сполетява непосредствената крайна действителност на духа в неговото знание, желание, в неговите събития, действия и съдбини. Защото, макар че и тук се образуват по съществени центрове, все пак това са само центрове, които имат истина в себе си и за самите себе си толкова малко, колкото особените единичности, напротив, те представят тази истина само в отношението си едно към друго чрез цялото. Това цяло, взето като такова, наистина съответства на онова понятие, без обаче да се манифестира в своята целокупност, така че по този начин то остава само нещо вътрешно и за това съществува само за вътрешното на мисловното познание, вместо самото да излезе видимо навън. Във външната реалност като пълно съответствие и да отзове обратно хилядите единичности от тяхната разпръснатост, за да ги концентрира до един израз и до един облик. Ето основанието, поради което духът и в крайността на наличното битие, и в неговата ограниченост и външна необходимост не може отново да намери непосредствената гледка и наслада от своята истинска свобода и затова е принуден да реализира нуждата от тази свобода на една друга, повисша почва. Тази почва е изкуството, а негова действителност е идеалът. Следователно необходимостта на художествено красивото се извежда от недостатъците на непосредствената действителност и неговата задача трябва да бъде твърдо формулирана в този смисъл, чето има призванието да изобразява и външно явлението на жизнеността и предимно на духовното одушевяване в неговата свобода и да прави външното съответстващо на своето понятие. Едва тогава външното е изтръгнато навън от своето временно обкръжение, от своето себепротичане навън в поредицата на крайностите, и същевременно е получило външна проява, от която прозира навън вече неоскъдността на природата и на прозата, а едно достойно за истината на лично битие, което сега и от своя страна стои пред нас в свободна самостоятелност, тъй като има своето определение в самото себе си и не го намира вложено в него от нещо друго.